Заместник министърът на финансите Ивайло Яйджиев е тук при мен. Здравейте, добре дошли, господин Яйджиев. Здравейте. А защо поканихме господин Яйджиев, да ви кажа, уважаеми зрители? Защото се очаква кампанията за еврозоната да стартира. Може би на някой от вас вече е направил впечатление как са започнали ни рекламни материали да се въртят под формата на видеа в различните канали. Обяснява се на хората как ще тръгне целият този процес, какво ще се случи, но за да бъдем максимално детайлни и ясни, решихме да ви поканим. Кажете ни какво предвижда тази кампания, която вече е в ръцете на властта в момента, защото в момента текат информационни материали от Европейската комисия, ми казахте. Точно така. Сега в България се проведе един доста широк дебат по принцип за и против еврото. Целта на тази информационна кампания... Само да кажа, че кампания... в момента виждаме всъщност част от тези информационни материали, които вероятно и нашите зрители вече са виждали. Да. Продължете, извинявайте. Чудесно. Ами точно това щях да обясня, че имахме един дебат, който беше по принцип за и против еврото. Всъщност целта на тази информационна кампания е друга. Тя е да даде конкретната информация, много практичните въпроси. Какво ще се случи, кога ще се случи, как ще се случи. И евентуално да също и да, така, да развенчая някои митове около еврото. Конкретно кампанията на правителството е базирана на комуникационна стратегия. Това беше първата стъпка, разбира се. Ние трябва да знаем какво да правим преди да го правим. Тази комуникационна стратегия беше актуализирана, след като се промени датата, целевата дата за приемане на еврото. Приета е и съответно съгласувана и с Европейската комисия. И съответно сега тя се изпълнява и част от тази комуникационна кампания. Много скоро ще видите и съответно логото, слогана и цялата визуална идентичност. Кога ще стартира? До края кампанията е стартирала и всъщност вече това е интервю показва, че, да, че сме в подготвителната част на кампанията, но до края на месеца може да очаквате логото, конкурс за логото да е финализиран и да бъде представен. Един много прозрачен конкурс беше проведен от Министерството на финансите. Интернет страницата веднага след това също ще бъде отворена. Понеже разграничихме в началото, че част от информационните материали, които вече са пуснати, са на Европейската комисия, има ли такива, които са от страна на кампанията, за която говорим сега? Разбира се, такива ще има и те... За тях питам кога всъщност ще да видим. В момента, в който имам визуалната идентичност, беше необходимо все пак време, за да е наистина прозрачен и конкурентен конкурса, което ще стане до края на месеца, даже преди това. Mm-hmm. Ще започнат вече и съответните материали по всякакви канали. Телевизия, печат, радио, социални мрежи, дигитални канали, събития на място, като ще бъдат обявени съответно също толкова прозрачни конкурси за сътрудничество с телевизия, включително, надявам се, и с вашата. Добре, понеже аз си записвам и сега да тръгнем по конкретиката, която вие загатнахте. Mm-hmm. Какво ще се случи, кога ще се случи и как ще се случи? Да отговорим на всеки един от тези три позиционирани въпроса, които и вие споменахте преди секунди. Какво ще се случи? Mm-hmm. Тоест, това трябва да се обясни на хората. И питаме, какво ще се случи наистина? Влизаме в еврозоната, а преди нея... Какво ще обясним на хората и какво ще се случи за тях? Дали по магазините ще имаме вече разлепени цени и в евро, и в лева? Какво? Именно сега няколко са основните моменти. Знаете, 1 януари 2025 е самата дата за въвеждане на еврото. В средата на годината се очаква решението на Европейската комисия и на ЕЦБ, т.е. това е другия важен момент. Това е въпросният конвергентен доклад, както го наричаме, или... Конвергентният доклад е техническият документ, който ще информира решението на еврозоната, който ще излезе през юни и съответно се очаква решение през юли. Тоест, за това и нашата кампания е структурирана на три етапа от сега до това официално решение, която, разбира се, е подготвителна. Ние, докато нямаме официалното решение, не можем да комуникираме това като факт. Но е необходимо още от сега да започнем, защото има чисто практическа необходимост за подготовка и на граждани, и на бизнес, и на банки, след което има реалната част, същинската част на кампанията, която ще е най-интензивна, която ще е в момента, в който имаме решението до фактическото въвеждане на еврото. И след това ще има и продължаване на една фактическа кампания и след 1 януари 2025 за още 6 месеца, т.е. цялата кампания е около 18 месеца. Акцентите в тази кампания са базирани на опита от другите държави. Ние целта тук не е еврото, не е да бъде революция, то трябва да е естествена еволюция на това, което прави би днес, с най-малко затруднения за бизнеса и за хората в този процес на смяна. Има 8 държави, които са минали през този процес. Ние сме взели най-добрите практики от тях. Една от тези най-добри практики е именно това, което и вие споменахте, двойното обозначаване на цените.
опита показва, че това е една много ефективна мярка и затова ние искаме това да го направим възможно най-дълго. И тук отварям една скоба, извинявайте, понеже и се усмихвам, защото вчера бях в такъв неформален разговор. Как ще изглеждат цените, когато преминат в евро? Дали ще има едно завишаване или цената в левове ще отговаря абсолютно точно на евростойността? Хората продължават да смятат, че ако хляба е 2 евро, абсолютен пример давам, то ще, 2 лева, 2 прощавайте, лева, ще стане не 2 евро, а някой казва, че той ще стане 4 евро. Дайте да обясним всъщност какво на практика ще се случи. А и политическата риторика по темата вие чувате всеки ден и от парламента, но и не само извън парламента, за това каква инфлация ни чака след като приемем еврото. Аргумента до момента е примера с Хърватия, която имаше 0,2 на 100 ръст на инфлацията, по данни не моя, на Евростат. Точно така. И всъщност тук има два елемента. Единият е чисто практически за хората какво ще се случи. И ние много ще внимаваме това разписване на цените да е максимално прозрачно. Тоест да бъдат сложени на едно място двете цени, с еднакъв шрифт и всичко това да се вижда не само на щандовете по магазините, но и на сметките, които плащат, на данците, които плащат и така нататък. Но това е само прозрачност. С прозрачност няма само да стане. Има необходимост и от законови гаранции. Има ще има ли да държавни мерки по отношение на опита за спекулиране с цените? Например, нещо, ако не е на кръгла цена на кръгъл лев, лев 2, 3, 5, 10, 100, а е и някакви стотинки, т.е. да има едно закръгляне, което обаче да е в ущърб на потребителя. Това може ли да бъде стопирано? Цялата идея, която ние правим с един закон за еврото, който ще въведе всички тези неща, за които си говорим като правна база и съответно санкции, ако не се спазват, е, че ще има и механизъм за превалутиране. То ще е ясно разписано как трябва да става превалутирането. Извън това, разбира се, вероятно някои ще се опитат и да спекулират с този процес. И тук идва ролята на държавата и на контролните механизми на държавата. Ще разглеждаме различни варианти да сложим в този закон механизми, които Хърватия и други държави са прилагали, за да ограничат тази спекула. И тук идва ролята и на институции като НАП и Комисията за защита на потребителите, които ще трябва наистина да бъдат максимално мобилизирани в този период. Но понеже вие ме попитахте и за по-общия въпрос за инфлацията, какво ще случи с нея? Само преди да стигнем до там, много е важно наистина да го уточним този въпрос, защото пак казвам, убедена съм дори, че и вие в неформални разговори сте стигали до това да обяснявате на хората, на вашите близки, на хора, които срещате и разговарят с вас. Простичко дадох примера с цената на един хляб. Един хляб няма да е 4 евро, не, ако е 2 лева в България, а ще е колко? 1 евро? Или 1 евро и някакви центове? Принципът, който ще е заложен в закона, е, че се превалутира до втория знак след десетичната запетая. Сега има икономически процеси, те са нормални, но това, което и вие казахте, видяхме, че във всичките 8 държави, които са влезнали, инфлацията, която се генерира от влизането в еврозоната, е между 0,3 и 0,5%. Ние в момента сме на 5% за сравнение за какви мащаби говорим. Така че няма обективна причина за притеснение. Това не означава, че ние не трябва да сме внимателни, а против, ние сме изключително внимателни. Но опита и на Хърватска показва, ще ви дам две числа. Към момента на влизане в еврозоната инфлацията там беше 12,7%, една година по-късно е 5,4%. Това не се дължи само на еврото, но най-малкото показва, че еврото не води до по-висока инфлация. Да. Съжалявам за простичкия пример, който дадох, но стремя се да бъде и разбираемо за хората, защото наистина има една част от обществото, която наистина се тревожи дали ще се повишат двойно цените след влизане на еврото в наша национална валута. Инфлацията. Хайде да погледнем към нея, защото вашите прогнози са оптимистичните. И може би до някаква степен е очаквано. Обаче инфлацията все още у нас е висока от гледна точка на критериите, които трябва да покриваме, за да приемем еврото. Хърватия мина през един етап, в който получи компромис, точно по повод инфлацията, прощавайте, защото и там беше по-високо, отколкото се изисква. На компромис ли се надявате или на мерки, които да предприемете, за да ускорите успокояването на инфлацията у нас и да покрием този критерий? Кое е по-възможното? Критериите, разбира се, те са 4 плюс 1, 4 количествени и 1 законодателен. И хубавото е, че говорим само за инфлацията, защото всички останали критерии не са поставени под съмнение. Дефицита разбрахме, че може да се държи на ниво, изискващо се от критерия на Европейския съюз, през капиталовите разходи.
Всъщност, и не само. Въпросът, да се критерия, буфери, който се гледа е какъв е дефицита за предишната година и дали той е над 3%. Дефицита, на който приключихме по европейските методики, е 2,2%, т.е. предишната година също бяхме на 2,9%. Т.е. това вече сме го изпълнили като условие. Дългосрочните лихвени проценти са под референтната стойност, която имат. То ще удържи дефицита и тази година. Нямате притеснения. Европейския съюз. Не, няма притеснения. Всъщност то се гледа резултат за 2023. Аха, така че, да, тук вече сме в изпълнение. Относно инфлацията, се гледа годишната инфлация между май 2024 и май 2023. Имаме година. Още време. Имаме още време. И всъщност това е интересното, защото при всички случаи виждаме, че ножицата се свива. В момента ние сме на около 5 и нещо инфлация, 5,4, може би трябва да видим окончателните данни за декември. Еврозоната в същото време, всъщност там инфлацията се ускорява от 2,4 на 2,9. Какви са изискванията да покриваме инфлацията на еврозоната? Изискванията не повече са малко от това специфични число, или? Изискванията са малко специфични. Формалното изискване е, че трябва да сме с 1,5 до 1,5% над референтната стойност на трите най-ниски държави в еврозоната. Дайте сега да го кажем конкретно. Число имаме ли? То се движи. И затова казвам, че за нас е важно, защото то е плаваща стойност на трите най-ниски държави плюс 1,5. И за кои това са трите важно, най-ниски държави и техните сменят се месечно, понеже казахте за Хърватия, при тях извадиха две държави от двете държави с най-ниски. Съответно, извадиха тях. Останаха три държави с по-висок. Там инфлацията каква беше тогава? Просто да се ориентираме в числата. Да, инфлацията беше, трябва да проверя конкретните данни, но беше в рамките на 1% над референтната стойност, като извадиха тези две държави, съответно влезна вътре. Задълбочено ви питам, защото се опитвам да си представя колко над допустимото сме в момента като инфлация. Значи, това, което е важно е, че тренда със сигурност за свиване на ножицата. Ако погледнете прогнозата на Европейската комисия, е есенната прогноза за края на 2024-та, т.е. не нашата прогноза, понеже казахте, че сме оптимисти. Там се вижда ясно, че ако те прогнозират 3,2 инфлация в еврозоната, 4 в България, т.е. те прогнозират, че ние ще сме в този критерий в края на годината. И даже ако комисарят по икономиката Джентилони ясно каза, че въпросът не е дали, а кога. Въпросът е, съответно, ние до юни дали този процес ще успее да стигне до референтните стойности, за които 4. Говорим. За, около. Пак казвам, 4%. Понеже то се зависи от това какво става в еврозоната. Разбрах ви, да. Ако се увеличава инфлацията в еврозоната, знам за тези условности и защо е не искате да посочите за конкретно число. Просто се опитвам наистина да се ориентирам колко още ни трябва, за да достигнем този критерий. Но понеже казахте, значи това е единия случай, че ние ще успеем да влезнем в референтната стойност. Другото, което обаче е важно и което ние обясняваме на всички европейски партньори, е, че България всъщност в момента има една от най-ниските инфлации в Източна Европа, цялостно, Централна Източна Европа. И ние устойчиво сме имали най-ниската инфлация в региона. Всъщност, ако погледнете региона, от 5-те държави с най-висока инфлация в Европейския съюз, 4 са извън еврозоната. Така че ясно е, че България има устойчиво ниска инфлация. Един период, който в момента беше свързан с цените на енергия и цените на храните, който доведе до това временно увеличаване на инфлацията. Понеже и от европейска страна, и от българска страна се вижда, и то са едни същи данни и едни същи изводи, че постепенно се смалява разликата между двата елемента. Въпросът е в момента, в който трябва да се вземе решението, каква ще е ситуацията. За Хърватия, между другото, направиха двоен компромис и за дълга, и за инфлацията, не само за инфлацията. Така че това ще е един разговор, който ще трябва да продължи и дипломатически. Но това, което искам да кажа, е, че сигурно се върви към влизане в референтните стойности. Надяваме се още в рамките на май-юни. И още нещо, тъй като разговора ни може за някаква част от нашите зрители да звучи като на всяка цена трябва да влезем в еврозоната. А знаете, че има едни и политически тези, и хора, които симпатизират на политическите субекти, които говорят по този начин, че еврозоната може да се превърне в нещо опасно за България, ако се гледа на нея като на нещо на всяка цена, което трябва да се случи, а пък ние не сме готови. И тогава ще стане страшно, да избухне инфлацията. Дават се примери и се припомня историята на южната ни съседка Гърция. Отговорете всъщност, готова ли е България или в момента се прави всичко на всяка цена през това да се трупат политически дивиденти? Абсолютно не. Еврото е инструмент, не цел. И е инструмент за повишаване на жизненото равнище на хората, защото ако погледнем реда на нещата, именно с
по-ниски лихвени проценти, по-високи инвестиции, се достига по-високи средни доходи от Европейския съюз. И всъщност еврото е инструмент, който ще ни позволи да повишим нашите доходи спрямо средните в Европейския съюз. Споменахте, че има притеснения. Ли българската икономика е готова? Единия въпрос. Българската икономика е напълно готова, защото тя от 97-ма работи в условия на фиксиран валутен курс. Тоест, няма как да има някакви макроикономически сътресения. Ние сме и в банковия съюз, което е другото изискване. Така че законодателно изпълняваме всичките условия, така че няма притеснения макроикономически, или българската икономика може да устои на този фиксиран курс. Относно еврозоната, аз разбирам хората, които имат притеснения, даже моята докторантура е на тема кризата в еврозоната, защото имаше реални проблеми с еврозоната, които доведоха до криза в нея. Въпросът е, че еврозоната през 2023-та не е еврозоната от 2008 или 2010-та. Има много по-активна парична политика, има нови инструменти за подпомагане на държавите, има банков съюз, има начини за справяне с банки, които не изискват държавна помощ. Тоест, и това е много ясно показано през COVID-кризата. COVID-кризата беше един голям финансов шок, но не чухме за проблеми, финансови проблеми, поне от типа, който беше в кризата в еврозоната. Понеже споменахте и средноевропейските доходи, това се ползва като аргумент или, хайде, доскоро се ползваше като аргумент. Сещам се абсолютно на първо време за Има такъв народ като политическа формация, а от БСП мисля, че също сме чували такъв аргумент. Да изчакаме да стигнем до средноевропейските доходи, които не сме ги стигнали все още. И тогава да вървим към еврозоната, като мисля, че Пламен Данаилов беше представителя от Има такъв народ в един разговор. Каза, ние не сме като партия против влизането в еврозоната, против приемането на еврото. Не, напротив, ние сме за. Но първо да стигнем до средноевропейските доходи. ДПС някъде там във времето също, между другото, имаха подобна сходна теза, свързана с достигането на средноевропейските доходи. Как отговаряте на един такъв аргумент, който в интерес на истината звучи някак логично в чисто експертната сфера на нещата, но може би има и друга гледна точка? Я ще отговоря чисто експертно, да. Защото политическата риторика понякога е необходимо да намериш аргумент, който е съответства на политическата позиция. Икономически е нонсенс идеята, че намаляването на разходите за превалутиране или увеличаването на инвестициите или по-евтиното финансиране на бизнеса всъщност е проблем за икономическия растеж. И ние това виждаме в абсолютно всички държави в еврозоната от Централна и Източна Европа, които са се присъединили. Всъщност те продължават да наваксват, някои от тях много по-бързо след като влезнат Литва, Латвия, много по-бързо след като влезнат в еврозоната, отколкото преди това. И затова ми се струва, че икономически, аз не съм сигурен, че ще намерите много икономисти, експерти, които да кажат обратното, но ми се струва, че объркваме малко причината и следствието. И моята препоръка е да разделяме политическите аргументи от икономическите аргументи. Спекулира ли се политически по тази тема? И с каква цел според вас? Чисто идеологическа или нещо друго? Значи, мисля, че има съвсем легитимен дебат, който се проведе и измина своя път в България по тази тема с всичките средства на демократичния дебат. Знаете, че е подписка за референдум и така нататък. Да, и не всички са експерти. Е нормално хората да имат притеснения. Аз затова започнах това изложение, именно с идеята, че ролята на държавата е да даде информация, а не да казва за или против. И ето тук, между другото, идва ключовата роля, може би, на тази кампания. Защото хората, когато гледат телевизия или четат различни сайтове, сега ние като журналисти отразяваме всички позиции и мнения. Няма как да цензурираме една или друга позиция. И когато чуем от едни политици, че примерно аргумента първо трябва да стигнем средноевропейските доходи и тогава да влезем в еврозоната, те вероятно се замислят и вероятно допускат някакъв по-неприятен сценарий след като се приеме еврото у нас, преди да сме достигнали средноевропейските доходи. Та затова ви задавам и тези въпроси и нека да завършим така, както започнахме. Какво ще видят хората в тази кампания? Освен табелките в магазините с различните цени. Всъщност това е първото нещо, за което се сеща всеки един от нас, като плавното преминаване от лев към евро. Друго какво конкретно? Друго ще чуят как ще случват редица практически неща. Тоест, те ще чуят какво ще случи с техните влогове в банки, например. Те ще разберат, че без да е необходимо нещо те да направят, тези влогове автоматично ще бъдат превалутирани по конкретния курс в деня на приемане в еврото и че ще могат още веднага те да почнат да теглят евровалути оттам. Те ще чуят, че заплатите, социални помощи, пенсии ще се изплащат в евро и ще бъдат превалутирани отново по курса, който имаме и в момента. И
това няма да има нужда от тяхни действия. Тоест, една част от кампанията ще покаже, ще разчита точно на активни елементи, които казахме, свързани с цените. Друга част ще обясни, че много от нещата ще се случат с целта да случат с минимално затруднение за крайния потребител и затова работи много активно и с банките, и с потребителски организации, и с въобще всички останали организации в този период. Защото крайната цел на еврото, пак казвам, еврото не е само цел, то е инструмент и този инструмент не трябва да затруднява гражданите в техническия период на преход от една валута като друга, която 8 държави вече са правили. Колко пари са заделени за тази кампания, финал на разговора? За тази кампания има няколко милиона лева заделени, като сега не мога да ви кажа точната цифра, защото има обаче тя и цифра, която зависи от една страна, имаме и участие на Европейската комисия в тази кампания и в тази кампания ще има и възможности да се включат най-различни лица, включително медии, така че тепърво ще бъдат обявявани съответните подръки. Но ще научим всъщност колко струва тази кампания. Благодаря ви, господин Айджиев. Изпращам ви наживо от студиото, защото отивам директно към кулуарите. Днес е първият работен ден на депутатите, е доста динамично. Успешен ден и до скоро. Ще ви очакваме отново.